Ако сте като повечето менеджери, най-вероятно сте преминали поне през няколко обучения за Управление на времето. И най-вероятно от всичките тези обучения, през които сте преминали, имате поне едно основно послание в главата си, което е от на това, че Управлението на времето не е свързано с добавяне на повече време към вашия работен ден. Просто защото това е невъзможно и не жел... всъщност невъзможно гледа на точка на това, че не... нямате 25 часа в ощето, но пък а... тогава, когато някои се чувстват притиснати или не могат да се откъснат от работата, си, увеличават работното време от 8, 12, 14, 16 часа. А... Тогава то е възможно да се увеличи, но пък не е желателно. Така че управлението на времето не е свързано с добавяне на повече време към работния вид ден, а е свързано с това да се премахнат несъществените неща и да се приоритизират съществените. Това е основното послание, което обичайно ще излиза след еднодневно или двудневно обучение за управление на времето. Фокус върху съществените неща, приоритизиране, филтриране, делегиране и другото нещо, което в последните една-две години все по-често. Започнахме да говорим не само за управление на времето, но и управление на енергията. Защото ако се замислите в един час, в зависимост от това в какъв тонус сте, с какво ниво на енергия влизате в този час, може да свършите много работа, да отметнете много неща, но ако сте изморени, преуморени, изнервени, за един час, т.е. непрекъснато се разсеивате, нали, загубвате си мисълта, за един час може и един имейл да не може да напишете. Така че, нали, не само управление на времето, поддържане на нещата, приоритизиране, но не и управление на енергията, но за управлението на енергията може би в някой друг епизод ще поговорим. Сега фокуса ни е за това, че стига се до основния извод, че трябва да се приоритизира. Тоест един вид да се спести време с това да се отделят минути за несъществените неща. И на теория това звучи добре. Но какво се случва на практика? Ако на практика решите да премахнете в дебели кавички несъществените неща, които изискват повече време, като например задаването на по-широк контекст на задачите, особено тогава, когато... Давате задачи на хора, които са по-скоро в компанията, хора, които не виждат подводните камъни, които вие виждате. Примерно това, може да вчита някой да е не съществено, да е загуба на време, даването на по-широк контекст, или може да се разглежда като загуба на време, това, че обяснявате причините, поради които се случват определени промени, разместване на хора, физическо разместване в офиса, или изведнъж някаква политика влиза в сила. И допълнителното обяснение, ако приеме, че това е само за изпълнение, а не за дискусия и така нататък, и решите да си спестите времето от това, да заредете контекста. И ако ги правим, или пък ако пропуснете да валидирате проверката на важни данни, на един или два пъти да проверите със сигурност числата, които идват към вас, които вие репортвате на някъде, дали това са истинските числа, ако си спестите времето от такива тривиални неща, тогава може да усетите на болка от това, че спестявате време, няколко секунди или минути, но хората около вас постепенно започват да се объркват. Започват да се организират срещи след срещите, все по-често се появява ефекта на разваления телефон. И всички тези негативни се ефекти се получават просто защото е спестено отново в дебели кавички време. Няколко секунди или няколко минути са спестени от даването на контекст, обясняването на голямата картина, валидирането или проверката на някои данни. Спестени са няколко секунди, но в същото време се е появило някакво объркване. И се получава така, че доброто намерение да спестите време постига неочакван негативен резултат за влушаване на комуникацията. Е, естествено, след като тя се влуши, изисква някакво усилия да се коригира. И в крайна сметка, това отнема повече време. И основното послание, скъпи слушатели, е, че не всяко пестене на време спестява време. И като финал за днешния епизод, ще ви, ще ви провокирам да се замислите, ако си погледнете на, на днешния ден, в деня в който слушате този подкаст епизод, секундите и минутите, които сте се изкушили да спестите, ако си направите един откровен одит, честен одит, на спестените секунди, действително ли са спестени или всъщност след... Това трябваше да, да обяснявате, да коригирате, отново да правите среща след среща. Нещата, нали, спестените ви секунди и минути бяха спестени.